Госпожо Рубава, благодаря ви, че приехте поканата да гостувате в нашата рубрика Златните. Вие сте най-успешната ни треньорка по художествена гимнастика. С вашето име се свързват най-големите успехи в българската художествена гимнастика. Наричат ви легенда. Вие обаче не харесвате това определение. Защо? На първо място, защото такива успехи не могат да се свързват само с един човек. Вярно е, аз бях лицето, но работехме един екип от специалисти. Не само треньори. Треньори, балетни педагози, медицински екип, възстановяване, лечение, превенции и така нататък. Абе, много хора бяха ангажирани в тази работа. Един човек нищо не може да постигне, ако няма подкрепата. Аз имах подкрепата на моите колеги, имах подкрепата на държавата на първо място и още по-напред е подкрепата на хората, които обичаха този спорт, да го наречем народа ни. Хората обичаха този спорт. И с тази обич ни задължаваха, освен че даваха енергия, просто ни задължаваха да вървим напред, да не отстъпваме, да не стоим на място. От друга страна, ви определят като непоклатима, свръхамбициозна, много изискваща. Защо хората не успяха да приемат вашия перфекционизъм? Пред хората аз съм това, което медиите са поискали да покажат. До един момент съм била страхотната, треньорката, майката, така. В следващия момент малко се поскарахме с държавата. Хайде, обратно. Тя е, даже като съдист ме определяха, нали? Тя е това, тя е такава. Медала има обратната страна. Хайде, смениха се нещата. Пак станах добрата. Пак се смениха нещата, пак станах лошата. Тоест, ако гледаме и слушаме това, което се пише и чете, аз не знам коя съм. Но, да, това е в кръга на шегата. Аз съм просто един човек, изграден от времето, в което съм живяла, и от семейството ми, като твърде отговорен човек. Под ваше ръководство Златните момичета имат 294 медала. След всички успехи, които имате зад гърба си, правили ли сте някога крачка назад? О, да. Опитвах и това. И човек в определена ситуация тръгва да направи крачка назад и се сурва по надолнището. Не съм безкомпромисният човек. Опитвала съм и съм правила много компромиси, но почти винаги край не е добър. Не броя медалите. За мен винаги е било важно достижението, усилието наистина, да преодолееш умора. Много често преодоляваш болка, травми, нали? Чувстваш се ангажиран пред хората, които очакват от теб. И вече за мен спорта се изражда. Когато спортсменството отмря, когато парите станаха цел, в повечето случаи единствена цел, не съжалявам, че съм извън спорта, защото аз не мога да го правя такъв, какъвто е в момента. Кога обаче, госпожо Рогова, си казахте, време е да спра, до тук бях с треньорството? Ами, тя в един разговор Ванга каза, ти ще бъдеш 25 години треньор, но аз го бях забравила. И когато 99-та година в Токио беше организиран провалът на нашия отбор, защото той беше организиран, естествено, че подадох оставка, аз така съм учен, поемам отговорността. Хората не видяха какво се е случило.
не се предаваше по телевизията. Лошото беше, че тогава ми забраниха изобщо да работя. В смисъл, нямаше писмена забрана, но всички деца, с които аз работех и които исках да представям, бяха елиминирани, беше забранявано на съдиите да ги съдействат. И когато аз вече бях пред сключване на договор с Гърция да поема техния национален отбор, ето, нещата се завъртяха, може би, защото така е трябвало да стане. Отдаде се възможност да работя с шоуто. Работех в една зала с художествената гимнастика. Това е залата, в която до края съм работила. Но някак си, явно аз съм човек, който като тръгне в една посока, твърде целенасочено, целеустремено. И гимнастиката остана на заден план. Казвате, че се радвате, че не сте в спорта сега. Сега да. Сега да. Но какво ви липсва от тези години, от състезателните ви години, от треньорските ви години? Липсват ми децата. Липсват ми децата, защото никога не съм правила само спорт заради достижението, нали, заради медала. Опитвахме се да им дадем повече, отколкото дава спорт. Категорично и много държах на тяхното обучение в училище. Бях организирала така нещата, че да не се пропуска час. Нали, учителите идваха в залата, в свободното време учиха, имаха възпитатели. Запознавах ги наистина с личности, които можеха да им дадат много. Нали, в залата винаги бяха и музиканти, и композитори, и артисти, писатели, поети. Те посещаваха и театрални постановки, оперни, балетни, рецитали, галерии различни, нали? Запознаваха се с изкуството. Исках да добият някаква култура. И за това години наред дебютантите ни ставаха шампиони. Защото малко или много шампиона се отпускаше. И много интересно, че всеки път, когато един шампион не повтори титлата си, обвинява треньора. Тя не ме обича. Ама хич не се сеща, нали, че той не се е подготвил със същата сила, със същата стръв, със същата убеденост, както преди. Госпожо Робева, запазихте ли приятелства в гимнастиката? О, да. Кои са най-ценните? Ами вижте, така аз сега, нали, на стари години си служа с Фейсбук, но това ми дава възможност да контактувам с много от моите момичета, които са разпръснати в целия свят. И знаете ли, имаше един момент, в който така твърде строго подходих. Това беше 89-та година, освободих един цял отбор. Ансамбъл. Там и причините бяха доста грозни, политически. Тръгах на секамено разбиване на отбора и аз ги освободих всички. Създадох нов отбор. Каквото и да се направи да го провалят, той стана световен шампион. Предишните момичета дълго време ми се сърдех. Бяха ги накарали, даже бяха направили подписка срещу мен до ЦК на партията, но аз знаех, че това не са децата. И всички до една от тези момичета сега ми пишат, благодарят ми за това, което са. Те са по различните краища на света, но ми казват, ако не бяхме минали през тази школа, ние нямаше да издържим, нямаше да можем да се наложим. А една голяма част от тях са треньори на национални отбори. И една голяма част от тях имат резултати. Добри, много добри резултати. Прощавате ли лесно? О, аз съм човек, където като ме предаде някой, го кане втори път да ме предаде. Да, това е така. Това е самата истина. Аз имам един дар
от съдбата или от Бога, както искате го наречете, че много бързо забравям това, което е направил някой срещу мен. Категорично не съм от хората, които умеят силно да любят и мразят, нали, Ботево. Не, не съм такава. Да, аз обичам и съм готова да направя много за хората, които обичам. Определено не съм предател, каквото и ще да става. Но да мразя, това пък чувство ми е абсолютно непознато и то е огромно щастие за човек. Огромно, специално за мен. Още в началото на разговора ми казахте, че държите много на истината. Сега ще си позволя да цитирам няколко ваши думи, които казвате. Много пъти се опитах да кажа истината, аз я казвах, винаги получавах шамари и продължавах. Защо, госпожо Робева, защо държите толкова много на истината? Защо не се отказахте от нея? Ми не знам, така съм устроена. Де да знае един човек, защо си вика шамарите, нали? Има един философ, който аз много-много обичам, Блез Паскал. И той казва две неща за истината. Истината е добра за този, на когото я казват, и лоша за този, който я казва. И също така той казва, нали, че принца не обича да му казват истината. Но това е необходимо за него. И затова той си взима един шут, нали, който умее да поднесе истината по такъв начин, че принца да остане доволен и шута да остане цял. Аз явно не съм устроена така да я поднеса елегантно истината. Като си говорим за истината, гимнастиката, която виждате сега, тази ли е, която ви харесва? А, там пазя мълчание. Защо? Ами, вижте, в това отношение, каквото и да кажа, веднага гръмогласно, и то в целия ефир, нали, или писмено пространство, ще се поднесат така нещата, че няма смисъл да буня кошера. Аз вече съм човек от друго време и точно това разговарям с моята приятелка французойка, която ми гостува. Ние говорим доста за политика, защото времето в момента е такова, и четейки на всичкото отгоре, пък сега чета 1984 на Оруел. Толкова е страшно и толкова гения е прозрял нещата, че аз си задавам въпроса, ние с нея това говорихме, как да възпитавам моята внучка? А ако тя по някакъв начин приеме дори част от моите разбирания, в този живот, който предстои, тя ще бъде нещастен човек. Как да възпитаваме децата си? Сигурно е по-добре да ги оставим да вървят по тяхното предназначение, по предначертания им път. Ние вече сме хора от миналото. Не се примирявате лесно с несправедливостите? То е ужасно. То не е само несправедливост. Днеска аз си мислех, като чета Оруел и като виждам какво става, и като виждам каква цензура се налага, и когато продължават да ни убеждават, нали, че войната е мир, нали, а ние знаем, че невежеството е сила, нали, и ти разбираш, че всичко това предстои, с какво, за каква справедливост става въпрос. Оруел пише, че когато интелигенцията мълчи, това вече е престъпление. Никой не протестира срещу цензурата. Или поне аз не видях съществени протести. Но аз виждам нещо друго. Че вместо хората
да коментират това, което е написано, започват да коментират личността, която го пише. И така се отвлича вниманието от това, върху което човек иска да обърне внимание. 2 години вече живеем в пандемия и сега вече ни се случи и войната. Не. Защо ни се случват тези неща, госпожа Радова? Извинявайте, пак ще цитирам Оруел. Бъдещето на света е страха. Това е овладеенето на човечеството. Това ги интересува. И винаги ще има страх. Един страх 2 години наистина. Печалбата си я има. Премести се от оръжейната в фармацевтичната. Тази война. Има ли за някой да не е ясно, че не са поискали, не са е спряли? Казахте вече, че продължавате активно да изразявате мнението си във Фейсбук. Какво най-много ви възмущава във времето, в което живеем сега? Точно 2 неща ме възмущават най-силно. Че ми отнемат правото да мисля. Сега ми забраниха да имам информацията каквато искам. И аз станах пак активна и започнах и да чета, започнах да търся. Да, аз имам информация. Кои сте вие да ми забранявате да мисля? Това ме ужасява. Това ме ужасява. Какво искате да кажете на всички онези малки гимнастички, които сега влизат в залата и за които вие винаги ще бъдете легенда? Така ли мислят? Сигурна съм. Ме грешно мислите. Какво искате да им кажете, госпожо Робова? Какво мога да им кажа? Те са твърде малки. Нека да запазят чистотата, която носят в себе си и с която влизат в спорта. И ако решат наистина да видят историята, която се манипулира, естествено, но те ще видят, нали, в миналото и една друга сила на спорт, която се нарича спортсменство. Да се радват на своите успехи и да не завиждат на успехите на своите приятелки и колежки. Госпожо Робова, за каква България си мечтаете? Каква си я представяте? О! Не мечтая. Единственото, което в момента си представям и което виждам и гледам с интерес във Фейсбук, това е завръщането, желанието на млади хора да се завърнат към истинския живот. Има доста такива споделения и много им се радвам, защото като дете аз имах една леля на село и отивах при нея с радост във ваканцията. И се бях докоснала до селото. А те, ето, много от тях даже не знаят какво е селото. Отиват, борят се. Интересно им е. Постигат. И това го свързвам пак така с едно предсказание на Ванга. Хората ще се завърнат към селото Нешка. И сега аз го виждам. И се радвам, че това са млади хора. Освен, че възрастните се завръщаме и търсим наистина това, което сме изпуснали в живота си. Отиват и млади. За финал на нашия разговор, госпожо Робева, задавам на моите гости един и същи въпрос. На кой български спортист бихте искали да изпишете името със златни букви в спортната ни история? Може би на Боян Радев. Защо? Винаги съм го давала за пример, Боян. Когато той току-що опериран с отворена рана се състезава, за да
подпомогне отбора си и крие и кираната да не я види неговият съперник и се бори и побеждава. Сега не искам да кажа, че са рани, нали, и трябва да се състезават. Но да не се отказват. Просто наистина Боян беше един изключителен състезател. Благодаря ви, госпожо Робева, много за този разговор. За мен беше истинско удоволствие. И за мен беше.